Изключително ми е драго да бъда в Гоце Делчев тук. При вас знаете, че така напоследък много интензивно в политическия живот се случват едни такива обрати, кръговрати и какво ли още не. Политическата ситуация е изключително сериозна в момента, но и много динамична. И както знаете, консултациите минаха между политическите сили. Излезе се с едно решение, че изборите ще бъдат на 5 октомври. Това значи, че парламента ще работи поне до 6 август. Но тук насетне това, което прави впечатление специално за нашата област, е много бързото от страна на управляващите действие в посока на това всички кадри, които са останали и не са сменени, да се върви към тяхната смяна. Нарочни проверки в момента са изпратени в училищата Лъжница, Крупник и Кресна, с идеята обаче наистина тези проверки да излязат с мнение, че директорите трябва да бъдат уволнени. Освен това, вече уволнените директори много скоростно са назначени и конкурси за нови такива в Копривлен, Блатска, Беслен, Хаджидимово също така. Явно последните минути дори ще се използват именно за този политически реваншизъм и за смяна на кадрите. Лично аз не смятам, че политиката е само кадруване и то промени изключително и само заради самите промени, заради самите назначения на определени хора. Видяхме, че за тази една година нямаше никаква обективна оценка на всички експерти, на всички нива, където работеха. Дори имаше случаи, когато хора, които са с над 20 годишен стаж, ще дам пример тук и за бюрото по труда в Гърмен, както и други такива, както и училището в Долно Дряново, където беше Асим Адемов директор. Всичко това няма значение. Важното е кадрите да са предложени и назначени естествено от управляващите. Така че тези последни дни, бих казала, се използват именно за това, което не прави чест, тъй като смятам, че България е изправена пред много сериозни проблеми и във време на такава дълбока политическа криза, мисля, че трябва да търсим с общи усилия път за спасение на държавата, а не просто да намираме на някои хора места, които да работят. Но и Жоро, мисля, че ще продължи. Аз първото съм удовлетворен от това, което се случи вчера. Най-сетне имаме дата за разпускане на това Народно събрание. Имаме дата вече и за предсрочни избори. Аз съм втори мандат народен представител и искам да ви кажа, че последната година Народното събрание не работи, не функционира. След евроизборите беше настъпил един пълен хаос в Народното събрание. Законодателните инициативи бяха само с закони, които са изцяло с някакви, бих казал, корисни цели. Нямаше никаква политика и се бържаше в последния момент, в последната минута да се прокарат лобистките закони, които бяха поети като ангажимент, може би, от сегашната тройна коалиция. Това, което искам да кажа по отношение на публичната програма за развитие и растеж на регионите. Знаете, че преди близо една седмица имах парламентарно питане към министърката на спорта. Това, което за мен е създали огромно притеснение, че с решението на Общински съвет, град Гоце Делчев, което е да се одобри изграждането на спортни площадки на територията на всички населени места, плюс самия Общински център град Гоце Делчев, Министерството на спорта беше го пренебрегнало и са взели решение политическия кабинет на Министерството да бъдат отпуснати пари само за площадките в Корница, Лъжница, Брезница и Буково. Другото, което ми прави сериозно впечатление и огромно притеснение, е парите отпуснати за изграждането на спортната зала, прословутата спортна зала. Това, което аз лично забелязах като един голям акцент, който трябва да се, на който трябва да се обърне внимание, е
Факт е, че днес се отварят предложенията от фирмите участници в конкурса. Интересното е, че от град Гоце Делчев и региона има само една фирма, която участва в процедурата, и тя е част от консорциума. Между другото, същата фирма беше обект на парламентарен контрол на едно от питанията на мене към министъра на регионалното развитие, госпожа Трезиева. Надявам се общината в лицето на господин Москов да си е взело поука от всички проблеми, които до сега наблюдахме с прословутата спортна зала, и чрез, надявам се, обективно проведения конкурс за избор на изпълнител, да се получи така, че най-сетне нашата община да, и регион най-вече, да имаме спортна зала. Но това, което поне на първо четене забелязвам, че наистина въпросителните покрай избор на изпълнител там май са повече, отколкото известните. Това го подигам като въпрос. Все пак вие сте журналисти, може да си направите достатъчно справки и анализ по самия конкурс, но категорично заявявам, че и като народен представител сега днешно за Народно събрание, и като председател на общинска структура на ГЕРБ Гоце Делчев, няма да бъдем безучастни по отношение на освояването на въпросните 3 милиона и половина по спортната зала. И до последно ще искаме обществения интерес да бъде защитен. Това е една скоба на фона на всичко, което се прави, защото, разберете ни, последната година и малко, и един месец близо, държавата се водеше само в посока на това да се обслужат определени кръгове. И програмата за развитие и растеж на регионите беше показателна за това управление. Избора на изпълнител на спортната зала в град Гоце Делчев ще покаже нашите притеснения за това, че парите се разпределяха на тъмно, за това, че парите ще се усвоят също на тъмно. И аз съм по-склонен да вярвам и съм обнадежден господин Москов, все пак като кмет на Гоце Делчев, да загърби някои политически пристрастия и да направи така, че обществото на община Гоце Делчев и жителите на региона да имат една така спортна зала. Това само в една, бих казал, скоба на всичко, което не си искам да кажа. Другия сериозен проблем. Това са двата лота на автомагистрала Струма. Въпреки че преди една седмица министъра на регионалното развитие направи една пишна пресконференция в областния център по отношение на магистрала Струма, изоставането на двата лота е осезаемо и то е много, много голямо. Тези пари са по оперативна програма транспорт и са от предния програмен период. Периода 2007-2013 година. В момента сме в период на доосвояване на тези пари. Максималният срок до усвояване на парите и на узаконяване на всички обекти е 2 години. Преполовяваме първата година. Нямаме още 50% от работата по лот 2 на автомагистрала Струма, Дупница – Благоевград. Лота, който е кулата Сандански. Огромно изоставяне. Това създава предпоставки за губене на парите по програма транспорт. Другите програми, знаете много добре, околна среда и регионално развитие, програмите са спряти. Гоце Делчев е бенефициент на един проект по зелена градска среда, знаете много добре за него, доколкото знам, и ще тъкат и процедури в момента. Това е проектът за панорамата. Мисля, че с бездействието сегашното правителство и това, което имаме като резултат от тяхното управление, спирането на самата програма, ще затрудни усвояването на парите по въпросната програма, по въпросния проект. Сиреч, от всички проблеми, които наблюдаваме в последната година, ще опати в частност и община Гоце Делчев и жителите на града. Това е по отношение на самото правителство. В партиен план структурата на Гоце Делчев се готви за предсрочни избори. Имаме решение на изпълнителната комисия, защото знаете, че тази година беше
отчетно-изборната конференция на изпълнителната комисия на национално ниво. Имаме решение на изпълнителната комисия. Ръководството на структурата на ГЕРБ в град Гоце Делчев, община Гоце Делчев, с решение на изпълнителната комисия остава да функционира до след изборите. Сиреч сегашното ръководство на структурата имаме ангажимент да проведем изборите, предсрочните избори през октомври месец. Аз мисля, че структурата е в добра кондиция и ще се опитаме този път да бъдем не само политическа сила номер 1 в община Гоце Делчев, ами да бъдем с пъти над другите политически партии. В тази връзка ние не сме спирали да правим срещите си с местните организации, както и в Гоце Делчев вече направихме такива работни срещи. Днес ни предстоят заедно с колегата Андонов и срещи в Сатовча и Хаджидимово. Направихме такива срещи и в Кресна и други общини от областта. Така че нашата кампания ще бъде както винаги позитивна. Ще заложим на близкия контакт с избирателите, така както сме работили винаги. И мисля, че това дава своите резултати, защото най-важното е да чуеш хората какво мислят и лично да им кажеш приоритетите, за които ще работим като членове на следващия парламент и естествено визията ни като управляваща партия в следващия мандат. Разбира се, всичко това върви с много стройна организация и аз искам да благодаря на структурите, както на Гоце Делчев за добрата работа до сега, така и на нашите структури в региона, за това, че винаги много отговорно и много мобилизирано успяват да свършат работата както в предизборната кампания, така и преди и след нея, защото е много важно да бъдеш в постоянен контакт с хората, не само по избори. Така че смятам, че бихме могли да се справим много добре и даже успешно и да се похвалим с добри резултати. Но до там естествено ни чака много работа, от която ние не се плашим. Вече така или иначе сме почнали и по-правилно е даже да кажа, че не сме спирали. Вие, ако имате въпроси... Като заговорихте за пътища, този път, който е Банско... Да. Там имаше проблем с предния изпълнител в лицето на австрийската фирма. Забравих името. Да, втората фирма, която. Втората фирма след гръцката продевтики. Сега, доколкото знам, има подписано споразумение с възложител в лицето на Агенция Пътна инфраструктура с друга фирма в лицето на Галчев, мисля, инженерия, както не се лъжа. Крайният срок за пускане на пътя е 15 септември 2015 година. Но се надявам фирмата с темпото, което почнало, между другото, като пътувам почти всяка седмица, наблюдавам задоволително. До края на този строителен сезон, октомври и ноември месец, да имаме така една доста голяма част от работата да е на лице и да свършне. Поне в участъка, който е Гоце Делчев, Садово. Това е, параметрите на договора са абсолютно същите, като старите. Фирмата сега сети беше Алпине предната. Просто те поемат техните ангажименти към Агенция Пътна инфраструктура. Да, също забелязах, че там работят, но този участък преди Копривлен пъти си е абсолютно разоран и смешно международен път. Същия проблем, дори още по-голям, още повече, че сега активния сезон е с този лот, за който спомена и господин Андонов, Сандански кулата. Знаете, че имам обходен маршрут, който доста време вече се ползва и наистина много бавно става придвижването там. Още миналата година, ноември месец, с колегата Захов имахме питане към министъра на регионалното развитие, тъй като там трябваше да бъдат приключени всички действия по изграждането към края на март месец. Отговора, който беше, че са удължени срока с 4 месеца, което е края на юли, но все още не виждаме края на тези строителни дейности. В момента напрежението там между селата, в селата,
през които минава обходния маршрут, наистина е голямо. Увеличава се потока както на туристите, така и на тировете. И пътищата вече на обходния маршрут са доста разбити. Така че големия проблем обаче остава. И това е, че ако не приключим в срокове лотовете, които са започнати, както и стартирането на най-тежкия лот трети, България ще се наложи да връща всички средства към Европейския съюз, което ще бъде направено от държавния бюджет, което следва да покаже, че това ще бъде за наша сметка на всеки един от нас. Проектите и четирите лота наистина са добри, наистина до сега трябваше вече да виждаме видими резултати по тях и трябваше да бъдат приключени. Виждате колко бързо и така много сериозно се работеше, когато управляваше правителството на ГЕРБ, но сега закъсненията са очевадни и това, за съжаление, ще доведе до много сериозни санкции финансови за България. Пирен Гоце-Делчев, утре ще излезне и официално решението, доколкото разбрах, на изпълнителната комисия към Българския футболен съюз. Утре се теглят жребиите. Утре сутринта официално трябва да излезе. Но неформално е взето още четвъртък. И то е, че Пирен Гоце-Делчев следващата сезон ще играе в Ве група. Ве? Да. Една група по-надолу. Причините? Не, окръжна. Ами поне в становището се пише, че огромният брой задължения към държавата. Официалното. Всъщност то все още не е официално, утре ще стане официално становище. И ЦСКА приема отново задължения, но не са в окръжно. Това е въпрос, който не трябва да зададете към мен. Като футболен фен, просто. Като футболен фен бих казал, че ще бъде жалко за усилията, които направихме стадиона в Гоце-Делчев да получи лиценз за група. И футбола от А-група и преди една година Пирин беше на първо място един кратък период от време в първата нефутболна група, отиваме в В-група. Което мисля, че ще е жалко за новото фенове на футбола в община Гоце-Делчев. Ще е реально изхъждимово и така. Но аз съм член на футболния клуб, като обикновен редови член, има си ново ръководство, знаете, принципала на футболния отбор все пак е гласно, това е в лицето на общината. Аз като народен представител в мандата си, в който бях в управляващо мнозинство, направих всичко възможно по силите ми футболния клуб наистина да има един стадион, който да не е един от най-представителите, но може би да за нивото на Пирин, мисля, че беше задоволителен в кратък срок по време, тогава съвместно, разбира се, с общината, но тук нататък наистина нямам яснота за всички тези проблеми. Искате ли един открит въпрос? Да. Казахте, че официално е причината неизплатени задължения към държавата. Да. Усилено се говори, че е доказано участие на отбора в така нареченото черно тото. Знаете ли нещо за това вие? И това е основната причина, както каза и колежката. И ЦСКА има задължение към държавата, но защо пък ние не санкционират по същия начин? Вижте сега, за мен лично, мобетите, пак мога така изразя жаргонно, които лавираха и фолклора около Пирин Гоце-Делчев за черно тото, първото, което беше за това да се наруши авторитета на футболния клуб. И второто, което е да се отблъсне голяма част от публиката. Сегашното официално, все още не е официално становище на футболния съюз, е за неизплатените около 300 000 лева, мисля, задължение на футболния отбор към държавните институции, НАП, НОИ, поне това е официално. Трагедия ще е и жалко ще е за нашата община да няма футболен отбор в една от двете ни професионални футболни групи А и Б. При положение, че порядъка на 10 години неотменно сме присъствани в тези две групи.
Просто задам въпроса. Не с... финансовото състояние, Гоф, извинявай, на отбора е било по-завчащо. За да се натрупат 300 000 лева задължения към НАП и НОИ, това не е от вчера. А, много да. Но, да, да, това, това не, не би могло, може да е официална причина, но вие бяхте в управителния съвет, тия неща може би са били разисквани без да стигат до, както се казва, до феновете и публиката, но... По наше време, поне аз като член с колегата Добре в ръководството на Футболния съюз, си имаме разпределени ангажименти, моят ангажимент беше основно и категорично за това да се намерят пари за стадиона. Със спортно-техническата част на футбол не съм занимавал никога. Имаше си изпълнително ръководство. Тъй че, докато бяхме ние, аз мисля, че ангажиментите към футболните фенове в Гоце Делчев, поне в частност в мое лице, съм си ги изпълнил. От тук нататък... И мисля, че точно на господин Андонов те дължат най-много, защото стадиона наистина стана прекрасен. А това решение важи ли за останалите два отбора, любимец? Не мога да ви кажа. Наистина не съм запознат. Това, което... Нещо такова само за Пирин Гоце Делчев. Това е тенденциозно. Това, което съм... което имам като информация, като информация от самите футболисти на отбора. Вчера правих среща с тях неофициално. Наистина не се чувстват много добре от това, че два пъти им се отлагат подготовката. Знам, че има някакви усилия от страна на общината в лицето на господин Москов, за да се спаси по някакъв начин отбора, но реално не се решава съдбата на футболния клуб. В четвъртък неофициално излезнала решението на изпълнителната комисия към Българския футболен съюз, но колкото знам, утре във вторник ще бъде публикувано официално. Преди, непосредствено преди започване стартиране на жребия за футболната група за първенството. Да се върнем за малко пак към политиката, да. Защото все пак много актуално това. Симпатизантите на ГЕРБ в Гоце Делчев забелязват една непоследователност в становището на ГЕРБ, централното ръководство. Веднъж Бойко Борисов казва категорично никога коалиция с БСП, никога коалиция с ДПС. Сега едни колебания се виждат, изказвания за някакъв компромис, имайки предвид спецификата на нашия регион тук, структурата в Гоце Делчев, на какво становище е по този въпрос? Значи, докато аз съм народен представител, ако мога така да се изразя, в сегашния народен сегашния народно събрание, надявам се и в следващото, аз и съм член на ГЕРБ, ще се боря за това ГЕРБ да не влиза в безпринципни коалиции. Мисля, че една коалиция с Движението за права и свободи и с БСП за мен няма да има никаква логика и няма да обоснована с принципност на каквото да, каквато да основа. Говорим за диаметрично противоположни политически субекта. И за мен говоренето, което е, че с ДПС или с БСП, просто искат да ни пришият на нас като политическа партия, която беше една година в позиция, най-голямата политическа партия, да ни пришият някои от субектите на проволеното правителство на тройната коалиция от БСП, ДПС и Атака през последната една година. Затова върват тези приказки, затова върват тези вкарване в общественото пространство на такъв тип информация. Аз мисля лично, че ГЕРБ на този етап, не само на този етап, и за бъдеще няма да има смисъл и да има интерес от една такава коалиция или една такива действия. Ние се бориме за това да сме първа политическа партия с мнозинство, защото в България има изкряща нужда от това да има правителство с сериозна парламентарна подкрепа и с човек, който да поеме отговорността. В момента не се знае отговорността къде се поеме. В Сараите ли, на Позитано ли, при Орешарски ли, в офиса на централата на Атака ли. Никой не знае къде е в момента самата отговорност. По времето на ГЕРБ може да си имахме много проблеми по времето, много грешки по времето на управлението, но се знаеш, че отговорността проема лидера и структурата като цяло.
Бих искала да добавя, знам, че това е щекотлив въпрос специално за вашия регион и не само тук. За нас най-важното е да има висока избирателна активност и хората да кажат какво мислят. Мисля, че е достатъчно ясно вече се открои оценката, която дадоха хората за управляващата тройна коалиция в момента. Над 300 дни вървяха протестите. Видя се, че България не върви така, както би ни се искало. За нас най-важното е да я върнем на пътя на европейското и развитие. От тук насетне обаче отново гражданите, избирателите са тези, които ще определят конфигурацията в следващия парламент. Да не допускаме отново грешката, че с собствената си немара или нехайство и решение, че няма смисъл да гласуваме, да останем вкъщи. Високата избирателна активност ще даде най-добро така отражение на това, което искат хората. И наистина ние се надяваме, че ще получим пълно мнозинство на тези избори, за да можем да управляваме сами, за да знае кой носи отговорността за следващото управление. А истината е, че ще бъде много тежко. Истината е, че трябва да измъкваме България от блатото. И трябва да има човек и хора отговорни и принципни, с много открито управление, ясно и категорично, за да може постепенно нещата в България да се нормализират. Стига вече 25 години преход, през който не можем да мръднем и на йота. И само 3 години и половина управление на ГЕРБ показахме, че нещата могат да се случат. Показахме, че именно с Европейския съюз и затова, че ние сме членове там, бихме могли да се възползваме от това и да направим много неща в България. Разбира се, 3 години и половина са много кратък период. Не може всеки да го усети така, както би му се искал. Но нещата започнаха да се случват. И ние искаме да ги продължим и да ги довършим. Казахте за избирателната активност през последните 5 години. Тя не се е променила. Ами точно това е, защото и през последните 20 на години преди управлението на ГЕРБ, аз не мисля, че много неща се промениха към по-добро и така, че да го почувства всеки един обикновен човек. Може би именно това неудовлетворение от някои политици, мнението на хората, че най-добре въобще да не се интересуват от това. Но в крайна сметка България е къщата, в която всички живеем. И би трябвало да се интересуваме от това на къде ще вървим, как ще се развиваме, къщата ще пада ли, ще се достроява ли или ще се обновява. Всеки един от нас, като избиратели, сам определя бъдещето и на страната. Така че за мен е много важно всеки един вече да го осъзнава и за тази последна година, защото мисля, че разликите са видими. Последната година и 3 години и половина управление на ГЕРБ. Така ли, че се притеснявам? Мисля, че това е по-важно даже и от изборите в момента. Въпросът с банковата криза. Mm-hmm. Как бихте могли вие като политическа партия, на която и предстои управление по вашите думи, да помогнете на хората да повярват, че това наистина е инсценирана криза, че всъщност няма основания за притеснение. Хората не вярват нито на медиите, да си го кажем направо, нито на вас политиците, нито на нас като медии. Сменяме вече темата, нали? Казват, че, както казал, беше Бисмарк, ако не се лъжи, че една банка и една муха се убиват с вестник. Не само с вестник, сега вкарваме просто само един Фейсбук и нищо повече. Да. Не е нужно нито вестник, нито... Тогава нямало Фейсбук. Не, примерно казвам. Всичкото това, което става в последните 2 седмици особено, е ужасно за хората. Аз си мисля, че това, ако не се овладее, още повече ще деполитизира хората и съвсем маничката надежда, която и не останала, ще изчезне. Само аз хумо взема. Дани, ще извиняваш. По отношение на темата с банките. Това е може би важната тема на деня, на седмицата, на месеца и в момента като цяло. Проблема с банките е в частност проблем от факта, че държавата абдикира от своите отговорности и функции. Искам да ви кажа, че в закона за банките има един ясен и точен текст, който е препратка към наказателния кодекс. Всеки един човек, който се опитва чрез внушения, чрез
през публичното публично пространство за дадена банка, за състоянието на дадена банка, се опита да наруши и накърни авторитет на банката, има препратка до 5 години. Един колега преди малко повече от 2 седмици, ако си спомняте, в едно своя публична изява говори за една конкретна банка и за съжаляваше вложителите на пари в тази банка за това, че нейното състояние е било неблагоприятно, не било финансово устойчиво. Ако тогава нашите правораздавателни органи си бяха на мястото и си бяха свършили работа, още тогава, искам да ви кажа, че сега този проблем с банките няма да не е наред. Ако една голяма част от българските правораздавателни органи не бяха така брутално посегнали на една от банките в България, също нямаше да има този проблем. Проблема с банките е проблем на нехайството на сегашните управляващи за изпълнение на своите функции. А по отношение на медиите, които говорите, аз това го казвам тук, не го вързвам с партията, която представлявам, за мен е рано или късно, казвам го съвсем официално и в неофициални разговори с лидера, съм си го споменавал много пъти, за мен е рано или късно трябва да се вкара някакви правила в журналистиката, някакви правила в медиите. Аз съм първи, който ще съм зад вас. Това съм го споменавал много пъти и мисля, че в Унгария го наблюдаваме този процес. Наистина беше много труден за тогавашното управление в лицето на Орбан, но 4 години с 60% го преизбраха хората. Значи обществото, съвременното общество на европейските държави, на държавите, които са членки на Европейския съюз, виждат нуждата от един такъв закон, от ние такива кардинални промени. И няма закон за печата. Именно, няма.